Първи април е денят на хумора, шегата и лъжата. Празникът е международен, а в България се свързва с различни суеверия. Едно от тях е, че за да имате късмет през цялата година, до обед днес трябва да изложите поне веднъж и вас да ви изложи някой. Според една от версиите за происхода на празника, той идва от Древен Рим, където в средата на февруари отбелязвали Деня на глупаците – според друга история, Денят на лъжата се свързва с Неапол и Крал Монтерей, който веднъж получил риба по повод спирането на земетресение. След година поискал същата риба, но като не намерили такава му приготвили друга, която много приличала на предишната. Кралят разбрал за подмяната и това го развеселило. От тогава станали обичайни и шегите и лъжите на 1 април. И още любопитни факти. В Нова Зеландия, Великобритания, Австралия и Южна Африка шеги се правят само до обед. Всеки, който се пошегува в друго време от деня, получава псевдонима Априлски глупчо в Ирландия, Италия, Южна Корея, Япония, Русия, Германия, Канада и Съединените щати можете да се шегувате през целия ден. В Полша този ден е изпълнен с вицове и закачки, работата се отлага за следващия, а дори и държавните институции си позволяват да лъжат. В Шотландия 1 април е ден на куковицата, тъй като там птицата е символ на глупостта.